Това ден продължава. Ще си говорим през следващите минути за предизборната кампания в Северна Македония с антибългарска риторика и пожара в Скопие на емблематична сграда, дарена от София. Това е универсалната зала в Скопие. Залата е известна у нас това, че е копия на сградата на Софийския цирк, която изгоря през 1983 година и е построена от България след катастрофалното земетресение в Скопие през 1963 година. Маринела Величкова включваме на пряката ни линия. Тя е кореспондент на БТА в Скопие. Маринела, здравей, радвам се да те видя. Позволявам си на ти да си говорим. Казвам го за нашите зрители. Здравей от Скопие, Лора. Може би да започнем първо с пожара. 9 противопожарни автомобили с 24 пожарникари са гасили пожара в универсалната зала в Скопие, която е в ремонт. Започнаха обаче политическите реакции покрай този инцидент. Сградата е построена от България след това катастрофално земетресение в Скопие и същевременно тече и предизборна кампания. Какво се случва обобщи ни към днешна дата, към този час? Какво знаем? Много напрежение. Напрежение в Република Северна Македония, защото изборите са двойни, защото кампанията, която може би заслужава отделен анализ, е прелюбопитна, смесвайки функциите на президент и парламентарните избори, които предстоят. И съвсем по традиция в Северна Македония всичко, което се случва, минава през призмата на политически престрелки, основно между двете най-големи политически партии. Тук така се случи вчера с пожара в универсална зала. Впрочем да кажа, че вчера цял ден слушам как тази сграда е символ на солидарността към Скопие след голямото земетресение през 63-та година и подарък. Но никой не каза откъде, кой е направил този подарък. Разкажи ни. Историята на сградата ли? Тя е прелюбопитна. Мисля, че нашите зрители я познават най-малкото от това, което ти каза. След земетресението в Скопие, буквално целият град е сринат. Почти не са останали здрави жилищни постройки в града. И до днес, когато търсиш квартира в Скопие, първата препоръка е тази сграда е устойчива на земетресение. Тук има ярък спомен от това, което се е случило. Тогава много държави в света се солидаризират, изпращат помощи, помагат по всякакъв начин на жителите на Скопие. Това, което България прави, е това, за което и ние сега говорим, универсална зала. От Румъния правят болница, бараките, едни ниски постройки, в които в момента се помещава градския съвет на Скопие, се подарък от Финландия и така нататък. Но истината е, че в последните 7-8 години тази сграда беше оставена, със съжаление ще го кажа, буквално на произвола на съдбата, докато върху нея политиците се упражняваха и правиха проект след проект. Тази история също е прелюбопитна. В крайна сметка, преди около месец, след битки между Министерството на културата и Община Скопие, която не желаеше да продължи предишния проект, който е започнал, започна реконструкцията. Няколко дни преди да стане пожара, минах оттам, беше готова, или поне така изглеждаше, нов купол на залата, с което и тя беше затворена. И вчера се случи това, което всички видяхме, което шокира хората тук в интерес на истината, защото сградата е на много добро място, буквално в центъра на Скопие, на един от големите булеварди в града, а пламъците се виждаха отдалеч, дима буквално задушаваше всички наоколо. Не случайно има двама човека, които са се опитали, две жени, които са се опитали да излязат на терасата на съседна сграда и са се озовали в токсикологията от гъстия дим, който се случи. И да, разбира се, по стара традиция двете основни политически партии моментално започнаха да се обвиняват една друга за тази безстопанственост, която се е случвала с универсална зала. Просто защото кметовете на града от 2015 година, когато част от покрива на сградата се срутва, до сега има няколко кмета от различни политически партии, които са управлявали Скопие. Така, няма и не знам кога и дали ще има повече информация за причините, поради които се случи този пожар. Слава Богу, поне няма жертви. Иначе в част от обещанията и на двете политически партии, на ВМРО ДПМН и на СДСМ, след изборите Скопие да има своята универсална зала. Истината е, че
това място се помни от хората, които живеят в Скопие, които са малко около средната възраст и над нея, с това, че тук са се провеждали десетки и десетки концерти. Всъщност това е било средището на културен живот в Скопие. Гледах вчера репортажите на телевизиите, в които правиха анкети с граждани на Скопие. Всички те с тъга се спомнят за тяхната младост и онова, което са преживявали като емоция в тази зала. Да. Но в същото време, в тези години и години, в които залата наистина се рушеше, сега вътре не можеше да се види, защото тя е оградена с една метална ограда. Виждаме в момента на кадрите, да. Аз не ги виждам, но вчера оградата е била поставена така, че вчера включително гледах как полиция, противопожарна охрана се опитва да разбиват част от тази ограда, за да могат колите да имат по-бърз достъп до сградата. Неприятен инцидент в една кампания, в която всичко се политизира. Това може би е нормално за първата част и за пожара. Не бих казала, че най-приятното нещо. Надявам се бързо да бъде възстановена тази зала, тази сграда и да разберем, между другото, и повече за причините за този пожар. Не си особен оптимист, разбрах от това, което каза по отношение на причините за този инцидент. Но говорим си от началото за предизборната кампания и това е другата тема, като другия акцент, който искам да обсъдим с теб в този разговор. Северна Македония в предизборна кампания с антибългарска риторика. За какво става въпрос, ако можеш да ни разкажеш малко повече в детайли за тази антибългарска риторика точно в този момент? В предизборната кампания в Република Северна Македония, а преди това в Република Македония, България винаги е присъствала и никога не е била в ролята на добрия герой. Разбира се, това и сега е така. И разбира се, това се очакваше най-малкото, защото двете предизборни кампании, едната започнала официално преди седмица, тази за президентските избори, другата практически неофициално, дотолкова доколкото лидерите на основните политически партии прескачат до митингите на кандидатите си за президент. Вече е факт. Северна Македония трябва да вземе своето решение дали продължава по пътя към Европейския съюз или в неясна посока. Второто го казвам, защото една от основните политически партии тук, за която социологическите проучвания, ако остане време, може да поговорим и за тях, определя, че ще победи в тези избори. Под победа разбира, че ще има най-много гласове или евентуално президент на страната, ВМРО ДПМН, продължава да има абсолютно неясна позиция по отношение на това какво ще се случи след тези избори. И дали конституционните промени биха гласувани, кога това би било станало. Просто защото този отговор, въпросът на този отговор се избягва. Говорят най-различни неща. Например, при представянето на предизборната програма се говореше за това как ще се иска влизане на промените в Конституцията, респективно включване на българите в нея като нещо с забавено действие, което означава препреговаряне на преговорната рамка. Малко по-късно се оказа, че не това нямало така да стане. Идеята на партията била да се решат вътрешните проблеми в страната, които никак не са малко. И едва тогава да... Което би означавало натиск към България и прочие. Смисъл, това са неща, които продължават да стоят като някаква неясна проекция за бъдещето на страната. От страна на ВМРО ДПМН. Иначе като цяло, разбира се, България и поведението на България някак си се центрира в рамките на тази кампания. Просто защото лексиката води към това, че Република Северна Македония продължава да преговаря с България. Тази неяснота в терминологията, тази неяснота за това какво представляват европейските процедури и какво се очаква да направи страната, всъщност обърква и избирателите, да. И ще видим до какъв резултат ще доведе това. Иначе истината е, че в рамките на тази кампания
Честно казано, няма нищо изненадващо по отношение на България към този момент. Всичко е добре познато и съвсем не в позитивен план. Добре, Маринела, на финала сме на нашия разговор. Ще те помоля за кратък отговор, макар и да си давам сметка, че това е една тема, която заслужава да продължи. Ние ще продължим, но в друго предаване. Освен това ще държим връзка с теб в кулминацията на вече самите избори. Опит за заглушаване. Цитирам едно заглавие от Свободна Европа. Опит за заглушаване в Северна Македония. Арестуван журналист, разказал за предизборни манипулации. Журналистът се казва Фуркан Салио. Ако греша някъде в ударението, ме поправи. От Северна Македония, автор на разследване за готвени предизборни манипулации с социологически данни, прощавайте, в полза проруската опозиционна партия ВМРО ДПМН. Арестуване в неделя на футболен матч. Тази история е да, прелюбопитна. Кратко, ако можем, да. Ще се опитам. Фурхан Салио наистина направи едно разследване в две части, в което освен на това, че националната телевизия използвана според разследването за плацдарм за поява на социологически проучвания с неверни данни, това беше вметката, която направих преди малко, да. Че не е ясно в каква степен може да се вярва на тези проучвания. Той разкри, показа документи за един оперативен план на ВМРО ДПМН за предстоящата предизборна кампания, в който освен социологическите проучвания са включени изработване на и разпространяване на фалшиви новини за набавяне на средства през общините. Прелюбопитен беше репортажа или по-скоро разследването на Фуркан Салио. Той разказа за него, което беше отречено, разбира се, от ВМРО ДПМН и ден по-късно беше арестуван на един футболен матч от трета лига, ако не греша, в Северна Македония. Неговото обяснение беше, че той е снимал, докато полицията създало се напрежение между клубовете, фен групите на този матч. Да. Той е снимал едно момче, което не е участвало в побоя, но било арестувано от полицията и след това е арестувано от полицията. Тази история продължава. Ще видим до какъв резултат ще доведе. Все още от полицията няма предоставени доказателства за това, че Фуркан Салио е атакувал полицай по време на изпълнение на служебните му задължения. Това е едно от обвиненията. Така че ще видим, иначе върви вътрешна проверка за начина, по който полицията е действала в този случай. Благодаря. Нека да кажа, че... Едно изречение да завършиш, само наистина ни приключи времето. Да кажа, че тук медийната гилдия е доста обединена по отношение на начина, по който властите се отнасят към нея. Това е един рефлекс от времето на управлението на ВМРО ДПМН. Така че тук се надявам все пак да има малко повече яснота, отколкото в случая с универсална зала. Благодаря ти още веднъж. Със сигурност има още какво много любопитно да ни разкажеш. Убедена съм в това. Разговора ще продължим наистина и през следващите седмици. Така че държим връзка с теб, Маринела Величкова, която е кореспондент.